Знаеш ли какво означава съкръщението MK Ultra? Не. Добре. В него това винаги ми е било много странно. Като бях малък, нали, имаше някой документален филм за Втората световна. И аз съм свикнал да слушам американски програми, Плешив орел, Ястреб на колене, някакви такива неща. Yeah. И изведнъж, както се върви, нашата нова програма ще се казва MK Ultra. И седа до преди няколко години се чудех какво ще се означава това съкръщение. И разбирам, че това е изцяло програма, която е била водена от нацистите. И съкръщението означава Mind Controlен Ultra. Толкова? Не знаех, че така се казва абревиатурата и програмата. Така, MK, защото K на немски контролен, контрол, да. И вече Ultra, защото това е, нали, Ultra версията. Те са имали MK Ultra в Германия, а пък... Това е за... Да, MK е била за Германия, Ultra вече е била това, да са правили върху американците. Разбрах, но знам, че те са изобретили съвременния начин точно на влияние на съзнанието на хората. Съвременната телевизия, мейнстрим телевизия, както я гледаме, са измислили нацистите. Те първи създават кулинарните предавания, като германките да гледат как друга германка днес готви пилешко с картофи, примерно. И ти по този начин създаваш настроение, защото те гледат, да кажем, 1 милион германки, които сега ще отидат да си купат пили и картофи. Ти по този начин се реализираш и продукцията на вътрешния пазар. Защото всички гледат пили и картофи. Създават първите исторически предавания, първите кулинарни предавания, създават предавания за децата, така че да възпитават детски ум, Хитлер-Югент. Демек, това си е Гебелсова работа. Да, изцяло и американците копи-пейст всичко и го развиват. Затова Америка, нали, са номер 1.